Аз съм Христо Димитров и заедно с вас и уникалните ми гости ще търсим истината за живота. Едно предаване без аутокю, без предварително подготвени въпроси и без предразсъдъци. Едно предаване, за което се подготвях 50 години. Бог да ни е на помощ. Здравейте, скъпи приятели, на предаването в търсене на истината по национална телевизия BG+. Започваме новия сезон на нашето предаване и въобще на нашата телевизионна програма. И през този сезон съм сигурен, че специално в моето предаване ще ви срещам отново с изключително интересни и уникални гости. По принцип, много рядко ми се случва, колкото и да са увлекателни и интересни гостите, да стоя срещу тях, както се казва, с зяпнали уста. Тоест да не можеш да кажеш нищо и да си толкова удивен от това, което те говорят, че да си без думи. Всъщност това нещо ми се е случвало в моето предаване само един единствен път, когато съм се усещал, че гледам събеседника си с интереса, който едно детенце гледа, когато му дават някакъв много голям подарък и не знае какво да каже. Имам усещането, че днес това ще ми се случи за втори път. Защото човека, който е срещу мен, е изключително интересен, много провокативен със своите теории и твърдения и когато той говори, аз го слушам с огромен интерес и захлас. Дали това ще се случи с вас, ще разберем след малко. Искам вече да го представя, няма смисъл повече да ви държа в невидение. Моя гост днес е изследователя Иван Тренев. Добре дошъл в нашото студио. Благодаря за поканата. Изследовател на българската история, предимно. И не само. Музикант съм по професия, но колега, се занимавам... аз съм хореограф. Обаче. И с история. Това, което ми прави впечатление обаче, че ти се занимаваш с тая история, с такава страст и с такава отдаденост, с каквато историците не се занимават. Историците вземат едни книги, почват да четат, който пише в книгите, това е. Малко са историците, които ходят на терен, ровят, бият, търсят, копаят, нали, издирват, а ти си такъв по-скоро, или не е така? Болно ми е често, когато виждам не само историци, но и българи, на които им говоря. И им говоря с тази обич, бих казал, към не миналото, а към българското, защото миналото има власт над бъдещето, ако живее в настоящето. И ние трябва да го поддържаме. Но когато гледам някой, който разбира историята просто така, сякаш е някакъв предмет в музей или по някакъв начин за него тя не представлява фактор, което не е вярно, защото историята е всъщност това, което има социална значимост за всеки един от нас и можем да го приложим в бъдещето не само на нашата държава и страна, а изобщо за развитие на човешката цивилизация, което са правили нашите предци. Ти остей цивилизацията. Вчера си говорихме с едни познати. И аз казвам, вижте какво бе, хора. Това нещо, което ви се случва на вас в момента, се е случило в историята няколко пъти. Случило се е на тое, и е станало това. Случило се е на тоя и е станало това. Случило се е на тоя и е станало това. Сега се случва на вас и ще стане това. То няма какво друго да стане. То се случва в историята. Тоест ние чрез историята, познайки историята, можем да контролираме нашата съдба, да си правим нашите стратегии, да знаем като направиш това, какво можем, ти казва историята, нали? Можем, но ето, че, както Хегел казва, човечеството, историята учи човечеството, че човечеството не се научи от историята. Да, да, нали? Да, да. Продължаваме да се въртим в един кръг, в който една част, може би, от човечеството не желае да не да се научи
не се научат обикновените хора, а може би тези, които стоят най-отгоре и контролират вече, може би, 1000 години, 600 и повече години човечеството, определени структури, не дават възможност ние, хората, да знаем истинската история за произхода не само на българите, но на човечеството. Защото нас ни убедиха, че ние сме маймуни. Нали така? Да. Маймуни сме, произлизаме от маймуни. 19 век дойде Дарвин, плати му се една огромна сума пари. Той написа една теория за произхода на човечеството и видовете. И оттам нататък децата, когато влизат, те знаят от първи клас, че са маймуни. Влизаме в училище, от първи клас ни се казва: вие сте кривокраки, такива някакви с дълги опашки човечета, на конче вървящи, яздейки кончета, дошли тук, резейки пастърмичка, живеейки в някаква колипка, и това сме българите, създадени сме от някакви хора, които са изчезнали, нали? Твърди се траки, славяни, някакви други, и изведнъж се появяват българите. Еми, как да имаме самочувствие? Ние сме били произлезнали от други народности и изведнъж 7 век идва някакъв там владетел, който го наричат умишлено погрешно хан, забил някакъв меч там, Добруджа, някъде си, и казал: тук е България. Да, ама не. И въпреки че ни урязаха историята, пак сме най-древни в Европа, защото ти виждаш, че всички останали държави и градове, Брюксел, Франция, Париж, когато Плиска е била и Преслав столици на България, не са съществували изобщо Москва, Париж, Брюксел или някоя друга. Хеле пък Съединените американски щати, както каза професор Димитров, професор големия наш професор, ще сета след малко името му, той каза: довара на баба ми е по-стар от американската. Моята къща в Жерал не е на 204 години. Ами ето, ти така, че... добре, ти съзираш конспирация, ти си така конспиративно настроена личност, съзираш конспирация в цялата тая работа. Защо да няма конспирация, след като да помислим, без да сме настроени върху едната или другата страна, мислейки съвсем като хора, които не знаят нищо. Добре, България била малка държава, ние българите сме все на последно място, все ни обвиняват, че сме предатели, че сме лош народ, лош материал, какво ли не се изписа последните поне 30 години, които аз така наблюдавам, че и преди това. Но заставаш и виждаш, че създателя на нотното писмо, българин, Йоан Кокозел, създателя на самите, нали, невеното писмо, създателя на нотите, Видо Дарецо, български происход. Целият свят работи и музицира по размери ги тези българите. Неразводените размери са изобщо в нашата култура и в нашите обредни танци, които са свързани не с това да, както си мислят сега по сватбите хората, че танцуването е някакъв вид забавление. Това е ритуал, който е свързан с енергията, с човешкото тяло, с връзката с божественото. Затова единствените в света се казваме ние, българите, се казваме хора. Не се казваме люде, менш, менове и всякакви други такива хора. Защото идва от хор, ра. Бог хор, бога на рода Дулу, на най-стария род Дулу, един от най-старите в Европа родове, от които произлизат родоначалника на Дулу, нали, бог хор. И бог ра, богът слънце на всеобщите, на всички наши сънародници и братя българи. И оттам идва хор-ра, и оттам идва хор-ро, хоро, защото е в името на бог хор, който чрез вибрациите и различните танци, които ние танцуваме в различните фолклорни области, влияе по различен начин за лекуване, ако искаш, на бял дроб, на черен дроб, на костна система, лекува рак. Хорото лекува, значи, рак. Само искам да ти кажа следното нещо. Аз не познавам, правил съм елементарни изследвания, нали, наблюдение, дето се казва. Нямаме танцор болен от рак в
България. Как ще не има? Се срещат. Това как заболяване ще... е изключено при хората, които се занимават. Как ще има, като ти, ти влизаш във връзка с земята? Аз го казах на професор Гаврил, който е в раковата века, да, напълно е възможно това. И той ми го обяснява там. Има един наш голям изследовател, чието има сега, не помня точно, но имам цялата система от изследвания на българския фолклор, стъпките на всяко едно хоро, което се играе, и начина, по който стъпките се връзват с звездоброенето и с астрономията. Но кога е правено това изследване? Правено е при няколко години. Не е обнародвано изобщо, хората не го знаят. В смисъл, дали е вярно? Вярно е, аз съм го чел и наистина съвпада с чакрите на човека, с сърцето, с вибрациите на тялото. И наистина той казва, ако човек се занимава еди колко си време с хоро, даденото хоро, което е свързано с дадената болест, той ще се оправи за еди колко си време. И това е факт. Затова китайци, японци, американци... Изследване са направи. Забелязал ли си? Можем да го направим това. Ма естествено, че може да се направи. Забелязал ли си? Не е много сложно. Той е радиестезист също така. Така да. Че той не е просто някакъв от улицата човек, който е решил да... без да има някакви познания, да пише тази публикация. Между другото, китайци, американци, японци... Западна Европа, доколкото знам, и в Англия има вече факултети по народни танци и народно пеене. Босненски университет. Да, някой да има, го говори. Те... Що не го говорят това нещо? За тях неравноделните размери са направо... Те не могат да дори лекичко да се представят как е възможно един Моцарт, Бах, Бетоен, които са епохи в музиката, да, да работят с 2/4, 3/4, 4/4 и приключват. А някаква баба от Пазарджишко, дето не знае, че има ноти въобще, да, и не е чула за петолиния да прави 15-16 размер или 7-8 с първо плюс 1-16 с трето. Защо бе? Как? Откъде? Е, това е... Еми ето сега ще ти дам отговор, защото ние българите сме в основата на развитието на съвременната човешка цивилизация. И за това одеве се връщаме на въпроса за конспирацията. Когато всеки един от българин от нас разбере, че ние сме в основата на създаването на сегашната човешка цивилизация, че ние имаме абсолютното право да се наречем горд европейски народ, изобщо народ, който е дал не само духовността на всички останали народи, но писмеността, монетарната система, държавността. Първата държава ние създаваме, ще се върнем след малко към нея. И оттам нататък всеки един от нас ще разбере, че ние сме трън в очите на повечето велики сили още от преди Христа и след Христа. Много е интересен въпросът, защо българските учени, голяма част от тях, аз поне не знам един учен, който да се е застъпил в момента, не каже, че българите са първите покръстени. И това е факт, това има различни хронисти. За арменците са твърди, че арменците са първите, които са... Не е така. Значи, когато... първоученик Андрей Първозванни идва на първо място на Балканите, по Черноморието, покръства българските владетели и покръства българския народ. Първи, това става средата на 30-те години на първи век. След това той заминава за Украина и после вече е разпънат на Хикс. За това руснаците, които са също християни. Техният кръст има освен кръста, да, и горе още едно по-малка напречна черта. Долу има Хикс. Да. Защото те искат да покажат, че те са първоносителите на това християнство, което Христос първоначално е проповядвал и по-късно вече се видоизменя. Християнство, това, което Христос е проповядал, ние не го изучаваме в момента, пак умишлено, но българите, и това го пишат различни хронисти, които са по нашите земи, това го има в атонските манастири, всичките манастири, които са в момента и не български там вече, за съжаление, има оригинални ръкописи, където е написано, че ние българите първи сме покръстени. Доказателство за това е именика на българските владетели, оригиналния именик на владетелите. Той е написан на по-скоро
извинявам се, той е изсечен на едни огромни оловни плочи с едни такива оловни пръстени. И отгоре на всяка една оловна плоча, той е в богослужебен текст, е сложен именника, и има кръст на всяка една страница. Няма как да се сложи именника на българските канове, владетели, в богослужебна книга, и то в още първи век, нали? Не първи век, извиняйте, вече 10-11 век, да бъде направена такава книга и да се да се сложат текстове, които не са свързани с християнството. По канон няма как да стане. Тоест, за да се напише, че българските владетели първо започват от християнския им период, още с 165 година при Авитохол, който не се изучава и до днес в учебниците, Ирник, който е бил шах на Персия, освен че е български кан, той е и шах на Персия, колко хора знаят. Т.е. владетел на персите. Персите са наши братя, българи. Ами да, те, нали, той е персийския происход на българите, както се обичат да го казват историците, е най в момента, как да го актуален. Кажа? Не актуален, ами най-много поддръжници има. Нали, има, но това, те бъркат, че ние произлизаме от персите, което не е вярно. Значи, еми, те, защото персите правят произлизат от нас. Тъй като той е кан на българите и шах на персите, а преди него има още владетели български. Преди християнския период, преди Христос да се роди и да живее на нашата планета, е имало също български владетели, които могат да бъдат изборени. Десетки. Тоест, това, докато не се изучава в училище като информация, докато не се изучава не колко години и кога е било еди какво си, нали, въстание или еди коя си дата сме приели, еди какъв си документ, а да се изучават основни, фундаментални неща, които ни карат да се чувстваме българи и да го запомнат учениците, до тогава няма как да имаме стабилна държава. Виждаш, че отиваш в Гърция, извинявай, че те прекъсвам, гърци отиваш. Гърците може нищо да не знаят. И съм забелязал, че хеле нищо не знаят. Да. Но те знаят, че Македония е гръцка, знаят, че гърците са в основата на всичко. Може да са едни неуки спортисти, които просто да тренират някакъв спорт. Но като кажеш грък, той знае, че той е в основата на човешката цивилизация. Защо ние нямаме това самочувствие? Ми защото не ни се даде възможност още след освобождението. Когато българите се освобождават, за голямо съжаление, идват от Чехия хора, пратени от Австро-Унгария и от, за съжаление, и Руската империя. Такива личности, които почват да орязват и да пишат българската история така, както на тях им е угодно. Не случайно Шлиман, който откри Троя, унищожи всичко и Троя, за да може да не се разбере, че всъщност Троя е свързана с българите. И че битката при Троя е битка между две династии, българи с българи. До Троянската война няма гърци там, така наречените гърци. Това са данаици, това са едни либийски племена от Африка, които се съюзяват с част от селджуците, които са в основата на Османската империя, които също имат, за съжаление или не, колкото и да не се харесва на някой, също древно български произход. Добре, трябва да те прекъсна, защото трябва да направим една кратка пауза и след това ще продължим да говорим. С изследователя Иван Тренев си говорим за една история, която ние не познаваме на практика. Само искам да се върна преди малко за това, което казвам. Колко си прав и колко съм го мислил това нещо. Защо трябва да учим неща, които ще забравим? Ако сега съм 8 клас и ме изпитва учителката по литература там да кажа нещо, и аз ще й кажа да ми каже устройството на белтъците. Защото то се учи в 8 клас това. Тя ще каже, че не го знае. Що не го знаеш? Защото съм го учила на времето,
Ама вече съм го забравяла, когато съм била 8 клас. Е, и аз сега той дето ма караш да го уча, и аз ще го забравя. Що ма караш да го уча, при положение ще го забравя. Според мен образователната система трябва да учи хората неща, които няма ги забравят никога. И които ще ги сформират като личност. Това, което ти казваш. Не случайно образование идва от образ и зова. Може би преди съм го казал. Ние трябва да създаваме образ, който да създава личности. Това не може да става чрез неща, които пълнат мозъчетата на учениците с излишна информация, която ако те желаят във времето да се самообразоват, което е задължително за всеки един от нас, до края на живота, тъй като само си мислим, че знаем. Абсолютно. Аз знам, че нищо не знам. Точно така. Тогава ние можем да имаме наистина хора, които да са мислещи и да не се случват тези неща, които ние виждаме вече безумия, да не ги казвам, във всякакъв аспект в българската държава. Какъв по-добър пример за образ може да бъде, примерно, от Георги Раковски, за когото трябва да се научи, че той всъщност е бащата на българската история, че той прави фундаментални открития за произхода на българите, че той е световно известен 19 век, заедно с Левски. Колко хора знаят, че Левски е бил в Ломбардия, че там е призован от италианските революционери, че той там става световен масон на много висока степен. Световно известен масон. Всички масони по-късно идват във Влашко при него, революционери, да се съветват с него. Колко хора знаят, че за Раковски има написана опера, че Раковски е в основата на създаването на народопсихологията като наука, че по-късно американците създават социалната антропология на базата на показалеца, който Раковски пише, и нито един от българските учители, които преподават история, не са го чели. Ако някой го е чел, нека се свърже с телевизията да каже, ще го обявиме тук. Ще му кажем браво. Но за съжаление не. И като виждам моите колеги, когато бях учител, историци, които с пренебрежение говорят, те вече са деформирани. И младите, и старите. Няма значение какви са. Повечето са деформирани, с изключение ако те не са расли в някаква изключителна обстановка в къщи и не са имали, и нямат някакъв изключителен така дарба от Бога да виждат извън това, което им се дава като наказание в учението, в кавички, да бъдат с извинение скупени. Защото да, те са скупени. Много точна дума. Много точна като дума. Коня горки, ай така са му сложили нали, на кончето тук на очичките едни калпачета и той не вижда никъде друго, освен напред. Ма той е във всички сфери на науката. Това абсолютно не е само. Всички е, да. Аз онзи ден гледах там филм за този Айнщайн и как се каже, той е Елингтън ли беше, който... Ми, те всички са против тях. Всичко е срещу тях. Всичко е било срещу тях. Всичко е било срещу тях. Никола Тесла. Той като казва, че Нютон не е прав на практика. Как Нютон или Айнштайн? Как бе Нютон бе? Разбира се, че Нютон. Нютон ама се оказа, че не е Нютон, а че Айнштайн. Айнштайн, да. Той в историята абсолютно по същия начин. Единият историк казва така, другия казва така, третия казва така, в крайна сметка се оказа, че не е така. Те са го прочели някъде просто това нещо. И... За голямо съжаление, цялата наука е такава и заради това и ние сме в момента, пак казвам, хората, така наречени учени, са на заплата и на тях им се дирижира какво да се направи. Дали в сферата на биологията, дали в сферата на медицината, какво става сега? Ще си позволя да го кажа, без да споменавам фирми, марки и така нататък. Човек се разболява от нещо. Веднага доктора казва, изписват ти се 100 лекарства. Ти почваш да ги гълташ, вместо се оправиш, ти само притъпяваш временно тази... това образование. Човек се разболява от рак, не дай Боже. Веднага химиотерапия. Химиотерапията унищожава човек. Ма някой да е чел рецептите на богомилите срещу рак. Някой да ги дава. Чепачата също е една от най-важните така в практиката на богомилите една от най-важните лекарства, които те използват с народна медицина.
сега в аптеката пача няма, трудно се намира. Излезна един голям българин, няма да му споменам името, да не му правя проблеми на човека, който издаде сборника на богомилите, който беше намерен в Киевско-Печовската лавра. Той е скрит там и няма и да го покажат, но човека успял да го препише с над 100 рецепти. Книгата изчезна по пазарите. Никъде не може да намерим тая книга. Никой не иска да му я издаде. Защото аз мога да ти донеса. Не то да издадат. Не то не може ли да издадат? Ами... То трябва и пари за това. То трябва да се и разпространя. Ако ще се издава такава книга, трябва да се издаде в много бройки. В много бройки, хиляди, 50, 100 хиляди, 200 хиляди бройки, за да може да се дадат на хората. И да се дават избирателно, разбира се, не за да се унищожават. За да може хората да разберат, че може човек да се излекува с наистина прости рецепти, които, билкови рецепти, които на пръв поглед изглеждат почти нали смехотворно. Виж, аз съм правил тук предаване за това, и не ето и темата сега, но да, понеже отворите. Аз се излекувах 20 годишен проблем с белите дробове, дето никой лекар не можеше да го, какъвто и да е, с никакви лекарства, с една капчица тамян на ден под езика. Да, както и да го обяснявам, на който и да го говоря, изглежда абсурдно. И ако на мен не ми се беше случило, щеш да ми изглежда точно както ти ми ги говориш. Тие неща, като ми ги говориш за Раковски, че имало там, не знам си колко училища в Индия, кръстени на неговото име, ако не ми беше показал снимка, аз нямаше да го повярвам това. Ами да, хората сме устроени така, че да не можем да повярваме, защото до такава степен сме израснали вече от малки с една фактология, която ни е нанесена, която ни се дава да можем да останем капсулирани. Ма дали сме излизали в космоса, дали не сме излизали, какво е в космоса, еди какво си. Пак казвам, това е вързано всичко, историята, религията, науката, историята е много свързана пряко с космогонията и с астрологията и с астрономията. Обаче, колко историци се занимават освен с история и с астрономия? Колко хора знаят, че нашите владетели в миналото, да кажем от Кубратова България, макар че аз пак казвам, имаме държавност и много преди това. 30 000 години преди това. Това го пише в различни такива антични автори. Един от тях е, примерно, Хон Китап. Ето няма авторът... писмени сведения от преди 30 има, 000 има години. От, няма... има, не има може на плочи. Да има от преди 4-5 000 години. Има сведения, които са върху глинени плочи и върху изсечени скални такива релефи. Не, невероятно ми звучи малко. Ами, за съжаление, Александър Фол, ще си позволя да го кажа, на времето, когато откриха, че българската писменост, така наречената кирилица, която всъщност е създадена преди 14 000 години, и тя е кирилицата е всъщност адаптираната азбука от Кирил Методий. Тя е създадена от Климент Охридски кирилицата. Сега как и 14 000 години. Кирил Методий отиват в Украина не за да правят някакво проучване или защото са решили така да отидат при хазарите, а отиват на верски диспут. Първо да им кажат, вие сте българи, не сте евреи, но те са се по-еврейчили. Второ, те се запознават с така наречената рошка или роска писменост, от която те я донасят на плочи и част от нея. Богослужебните книги са написани на тази рошка писменост и те я превеждат и създават прототипа на кирилицата, който после го до усъвършенства вече. И те нали създават глаголицата? Глаголицата е създадена също хилядолетия преди тази глаголица, която ние виждаме. Имаме три праглаголици. Имаме 7 протописмености преди двете официални писмености, линеар А и Б, от които после се създава така наречената критско-микенска писменост, която се твърди, че е една от първите писмености, която пак е българска, защото прототипа на критско-микенската писменост се намира в музея на занаятите в Троян, в един глинен съд, такъв огромен. Съд отдолу е линеар А, целия, може да го прочетеш. И се свързва с българските руни и с писменост. Но да се върнем към Кирил Методий.
те адаптират тази азбука и техните ученици по-късно я доусъвършенстват. Те разбират, че всъщност има писменост много сходна на тази кирилица, с която ние сме употребявали преди Рождество Христово и след това. Но в годините е загубена. През 80-те години на миналия век, 70-те, края на 80-те години, едни български овчари намират в Родопите такива плочи. В момента са запазени само две. Аз имам снимки и мога в някое предаване да ги донеса, да говорим само за това нещо. Унищожени са всички останали 30 плочи или 40. Благодарение на българските учени, на част от българските учени, завявам го в ефир, не се страхувам, ще продължавам да го говоря, докато не излезе истината и българите не осъзнаеме кои сме. Това е нашата голяма сила, знанието и нашата история. За това... Добре, що са ги унищожили тия? Защото когато идва господин академика, пипайки плочата, казва: вие унищожихте целия ми труд от 30 години. Оказва се, че античните българи, които ги наричат изкуствено траки, а то няма такива, имат писменост. И тази писменост Кирил и Методий и Борис I просто я адаптират. И това се е знаело и от цар Симеон Велики. Никой не говори за Александрийската библиотека. Къде е? Изгарят ли я наистина? Изгаря. Ми не е изгарена. Изгорена цялата. Е, те са нещо са спасили. Те са изкарали някакви неща. Скрита е. Нещо се изнесли. Къде е скрита, няма значение. Нека да се пази в тайна, защото благодарение на цар Симеон Велики са спасени много ръкописи, които където трябва да стоят на сигурно място, който трябва да ги охранява, един ден ще излезат наяве. За да може да излезе истината за нас българите, но тази истина трябва да излезе час по-скоро, да я осъзнаеме, тъй като много неща са излезнали вече. Мога да дам пример за това, че когато се откри тази шумерска глинена карта 1899 година, тя сега стои в Лондонския музей, British Museum, мисля, че на втория етаж. Аз я виждах сега юни месец 23-та година. Там пише на клинопис, че българите гети преди 6000 години преди Христа, поради климатични промени, напускат Балканския полуостров, влизайки в Мала Азия, създават хатската държава, хатите, гети, българи, които по-късно създават през долината на Тигър и Ефрат, където е двете реки, създават подолното течение на Тигър и Ефрат, долините създават хетската държава. Хетите от своя страна създават 1900 години преди Христа Шумер и 2334-5 години преди Христа Акад. Двете държави Шумер и Акад, където е Вавилон. Това го пише там в... Пише го. И пише седемте посоки на света. Една от тях Сочи, Хемус, Стара планина и Загорес или Загрос, мястото на посветените, както е в превод, което се нарича Стара Загора, днешната Стара Загора. Ето това пише в тая глина карта, която аз много искам да се направи копия на тази глина карта, да се постави в, ако не в Националния исторически музей, поне в няколко такива града в България, да се преведе на български и на английски, както в Лондон са го направили. И ние, българите, това да го изучаваме. Това трябва да се изучава в училище. Когато влезат децата, това трябва да изучават. Край, повече не им трябва никаква друга история. Създаваме нилската култура, египетската, създаваме шумерите, създаваме акадците, създаваме римляните по-късно, защото Рим е една сборна империя от поробените български племена и други народности, които се формират. И там на тази карта пише: предците ни, българите, дойдоха от Загрес. На шумерите, естествено, предците. Кои са тия... коя е това, тази местност Загрес? Местността, където цар Борис I се препокръства и приема поредното препокръстване, вече източно православното, точно там. Защо? Защото това е местността, където българите непрекъсто са воювали с други народи,
за тази свещена земя. Армията отсреща, нали? На румейците. На румейците, да. На Източната Римска империя. Защо? Ами защото там в църквата Ески джамия, това е в джамията Ески джамия, където е, има и църква, където има и вътре всякакви видове археологически пластове от преди 35 000 години преди Христа, показват, че формирането на първото монотеистично учение се заражда тук, в България. И всички останали аврамови религии от християнство, деноминациите на християнството, плюс ислям, ако искаш талмуда, включително будизма, се заражда тук. Има едни специални в Индия от палмови листа, няма да казвам къде се намират, да се запазят. Ами, за да се запазят. Пазят се от специални хора, но ще ги донесеме, ще ги снимаме и ще ги преведем. В тия палмови листа пише за българите от 6 хилядолетия преди Христа. Те са на 6 хиляди години. Пише за Христос. Пише, че Христос е арамеец, а арамейците са скити, а скитите са българи. Аз в началото на преданието казах, че ще стоя е така и няма да знам какво да кажа. Единственото, което мога да кажа, е, че трябва да прекъснем за една кратка пауза. С изследователя Иван Тренев си говорим за една история, която ние не познаваме и която изглежда доста шокираща, поне на пръв поглед, така както ние си говорим. Аз няма как да потвърдя или да отрека това нещо, което ти казваш, защото никога за първи път го чувам това нещо. И логично е да е така, нали? Откъде да го чуя? Аз за какво съм те поканал? Нали? Аз не искам никой да се чувства длъжен, да вярва в това, което казвам. Казвам го, за да провокирам мисленето на хората и те да почнат да търсят сами. Информация има, който иска да се свърже с мен, ще му дам. Може да се свържат с теб? Ами през Фейсбук или през телевизията, ако искат, нали, имам имейл. През телевизията по-трудно стане, но Иван Тренев като... Да, във Фейсбук Иван Тренев. Ти имаш някаква твоя собствена медия, канал ли е? Какво е? YouTube канал? Имам една медия, Българска национална преса, тя е само за история предимно. Да. И там мога да кажа, че така следи се доста от хората. Абсолютно свободна, всеки може да си влезе. Чест, така, гледам... Как се казва? Българска национална преса. Българска национална преса. Гледам поне два пъти седмицата да пускам някакви материали, тъй като просто съм много зет. Втората е Facebook страницата ми. На кирилица е написано, разбира се. И там пускам непрекъснато информация за събития. Аз имах възможност да обиколя така около 80 града последната година в България, което е за мен много, така много ме умори. Да. 80 града. Много съм обаче радостен, че на една такава беседа, те се правят абсолютно безвъзмезно, аз не взимам пари за беседите. Ти си най-некомерциалният човек, който познавам. Не, казвам го абсолютно отговорно, без да се хваля. Смятам, че познанието не трябва да се купува. То трябва да се дава, разбира се, на тези, които са готови да го получат. Благодаря на тези, които дават така безвъзмезно залите, защото аз не мога да ги плата. Ако трябва да ги плащам, огромни пари, знаеш колко стоят ни зали. Но съм радостен, че между 400 и 500 души на зала в даден град, даже и в село, бяхме последно в село Коинаре и около Кнежа дойдоха 300 души. Даже циганета, които слушаха. Слушаха и им беше интересно. Аз не деля хората по етнос и това ни е завещал и Левски, също, и не трябва да бъде. Няма никакъв значение. Просто трябва да живеем равено, без етнически така вражди. За съжаление, това се правят опити непрекъснато в България.
но вярвам, че обикновените хора осъзнават какво става. Защо казах за обиколките? Защото забелязвам, че в тези обиколки повечето хора, които идват, са между 20 и 30, 35 години. Което е за мен много... Много добре това. Много, много добър... Показател. Показател. Искам да ти кажа нещо. Ти самия факт това нещо, което току-що разказа, независимо дали е вярно или не е вярно, то в някаква степен е вярно и аз ще кажа защо си мисля, че е вярно. То на практика обезмисля етносите. То това нещо го обезмисля. Да. Какви са тия? То са някакво изкуство. Особено пък етнографските региони на практика. Аз играх да изчислявам с калкулатора, то много лесно това. Цък, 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 цък. Колко прабаби и прадядовци съм имал на 23-то поколение, т.е. 23-то поколение, аз го изчислявам приблизително времето, когато България е падала под турско робство. Т.е. около преди 600 години назад. Знаеш колко са ми прабабите и прадядовците? 4 315 194, някакви нещо такова беше сумата. Нали? Аз смятам така, аз имам майка и баща. Те имат майка и баща. Значи на второ поколение са 4 души. На предното поколение, на трето поколение са 8. На четвърто поколение са 16. На пето поколение са 32. На шесто поколение са 60. И в тая прогресия на 23-то поколение са 4 милиона и 300 и колко хиляди души. Ти представиш за какво? Тоест, тя България тогава е била 2-3 милиона. Нали, примерно. Не е била 2-3 милиона. Тази... Да. Това също е лъжа на историци. Много повече сме били, просто се опитват да ни омалуважават по всякакъв начин. Но ти си прав, най-вероятно са около 4 милиона. Ами добре, 4 милиона да са, значи всички са ми били прабаби и пра... Нали аз изчислих колко от гена имам. Тоест е 0,20 там, нали? То е много малко това нещо, което го имам. Но все пак го имам. Ами, нали? Виж сега, това е в мен. За 500 години, 680 години, Османско иго, като смятай, че първите 100-150 години е било нещо страшно. Тогава започва чума, която идва с турците, с османците. Чумата убива хиляди, милиони, не тя само на българите. Самата империя била зверска тогава. Тя. А избиването е било зверско. Да. Значи, каквото и който да говори, избиването е било зверско. За 400 години едни американци бяха сметнали, някаква фирма американска дойде тук 2006-2007 година и сметна, че 48 до 50 милиона българи са избити и продадени. Тоест България щеше да бъде една от водещите държави в Европа в момента. Щяхме да бъдем 40 милиона. Аз искам да ти кажа нещо за България в момента. Защото ние започнахме, смятах в началото на разговора, ти кажа, когато ти каза, че сме в основата на европейската и на човешката цивилизация въобще. Аз искам да ти кажа, че ние сме сега последната крепост на тази цивилизация. И съм абсолютно убеден, аз преди 5 години го разказвах, никой не ми вярваше, сега вече го виждат. Сега вече го виждат, защото виждат как тая джендър идеология и всичко това нещо, което идва. И те са се предали там, те са капитулирали тотално. И оставаме ние унгарците тук да държиме последно. И ако ние издържим, ще спасим Европа. Ако не издържим, заминава всичко. Ние сме последната крепост не само на Европа, на човечеството. В момента се води война за България. Като казвам война, никой няма да тръгне. Това може да звучи абсурдно, обаче аз ти вярвам, че това е така. Абсолютно е така, аз го знам от малък. Просто от малък се интересувам от политика, от история. Който не разбира от политика и от история или от политика, значи от история не може да разбере. Обратното, който не се занимава освен с историята и политиката, с примерно астрономия, астрология, с физика, отново няма да бъде никакъв историк, защото ако човек не е енциклопедична личност в тези четири сфери, няколко сфери, той никога няма да има пълната информация, доколкото е възможно, разбира се, изобщо за събитията и за това къде той се намира. България е последната крепост и си абсолютно прав и ще го повтарям и заставам до тебе, защото ние българите
и войната се води, искам да кажа, че войната се води за България в момента по друг начин. Няма да смеят сега да воюват по този начин, да има война от страна на Турция, Сърбия, Гърция, да влезат етнически по някакъв начин, защото времето просто е такова. То е друго време. Да. Друго е времето. Това, което се случва на други места, е защото има други аспекти и други фактори. Но тук, тези, които искат да вземат тази земя и нас, българите, да ни няма, те го искат, защото в България има няколко информационни полета. Няколко информационни библиотеки. Една от тези информационни библиотеки беше унищожена частично 1979 година, когато се прави един проучвателни разкопки на места, където е бил Хитлер, Хитлеровата армия, и се изнасяли тонове с камиони от България артефакти. Когато казваме информационна библиотека, става въпрос за информационна библиотека за произхода на човешката цивилизация. Не говорим за злато и за някакви такива материални придобивки. Тези артефакти, такива подобни артефакти имаше в Палмира, в Сирия, изобщо целия Афганистан. Затова и стана войната. Давам ви връзката на България, защото България също е била там. В Палмира, която е свързана пряко с българската история, 2015 година отрязаха главата от Ислямска държава на големия атехен археолог, да, Сафет, мисля, че се каже. Да. За щастие той скрити артефакти, защото и там също има информационна библиотека. Те наскоро в Фейсбук бяха публикували пак снимки. Беше годишнина. Годишнина беше, да. Такива неща има и в България. Колкото и да изнасят, понеже намериха и колесницата на Александър Велики в България, изнесоха я и нея. Намериха златни сфинксове, по-големи от сфинксовете в Египет. И те ги изнесах. Но има други неща, които се укриват, за които е знаела Людмила Живкова, тогавашния 14-ти отдел на културното разузнаване в България, които са ги крили много години. От тогава още, сметни, се води тази война да се завземат тези информационни библиотеки, за да могат да се управлява човешката цивилизация в момента по какъвто и да е начин. Виждаш, че... Те управляват човешката цивилизация. Управлявателно не могат напълно. Има центробежни сили, има... При българини има код за самосъхранение, генетичен, който виждаш, че не могат да ни накарат да направим... Би ни правим наобратно, което искат от нас. Винаги правим наобратно. И не само, изобщо на Балканите. Това е и при сърбите, и при част от гърците, румънците в голяма степен, защото румънци няма. Румъния е създадена като Романия 1861 година по инициатива на Османската империя и Френската империя. И те създават сателита Романия на французите, като унищожават двете български царства, Влашко и Молдова, избиват се половин милион българи. Някой да го говори нещо, никой не го говори. Ама и илюстрацион с писанията го пишат. Ма, толкова аз съм в Румъния, в коя църква да вляза, пиша на български язик. Всичко е на български. Всичко е на български язик. 250 хиляди български думи са иззети и са внесени латински. И какво става? Виждаш, че един век след това, век и половина, когато отидеш в Румъния, българите, които стоят срещу тебе, ти казват, ти си, аз съм румънец. Е, даде, ама не е така. Тоест, ние сме генната банка, българите. И ще се опитват тук да ни заличат по всякакъв начин. Заличаването става чрез глад, чрез отрицание на корените ни, чрез опита да се вкарат джендър идеологиите, опитът да се дегероизират и деидеализират нашите велики владетели, ако искаш от Симеон Велики и преди това до най-важните колоси, които са 3-4 души, като Ботев, Раковски и Левски. Те са централната точка, върху която се спират всички такива външни фактори, които искат да ги унищожат. Унищожат ли Ботев, Левски и Раковски, тогава ще унищожат и паметта на българите.
Затова аз и друга група хора и хора като тебе, които се занимават с народните танци, защото това е също в основата на българската култура и изобщо в нашата ДНК. Така, защото да, танците променят ДНК-то. Танците променят ДНК-то на човек. А тогава, може специално за това да говоря и да донеса изследванията на този човек. Да, ще трябва направим. Тогава техният план ще успее, но аз вярвам и съм сигурен, че няма да успеят, защото Левски се опитаха да го свалят многократно. Виждаш, че 2013 година даже паметника му бутнаха тук в София, когато умишлено посред бял ден унищожиха канделабрите, свещниците и грифоните, което беше абсолютно платена провокация. Опитаха се да изкарат, че Левски не е обесен, че бил сключил договор с султана. Това последните 2-3 години се навърта. И това не е вярно. И е безпочвено и се знае. Ние с Ники Тончев открихме една гравюра. Известно е, че Левски е заснет, когато е обесен. Такава снимка е изпратена на султана за потвърждение. Левски е бил световно европейски известен, всички са знаели за него и цяла Европа са следели процеса с обесването. Но докато го бесат, е имало художници, които го рисуват наживо. Такава гравюра, такава картина, извинявам се, и скица ние намерихме. И доказваме в момента, че той е обесен. Той е ясно, че е обесен. Аз не мисля, че някой... Това... Виж, изтече времето. А ние нищо не можахме да кажем от това, което исках да си кажем, защото ние влязохме в толкова много теми, които всички са важни и всичките по някакъв начин влияят върху психиката, мислите и самочувствието на зрителя, който го гледа сега, и на българина въобще. Така че искам да те поканя да направим още едно предаване следващата седмица, за да продължим тая тема. Аз мисля, че ще бъде интересно на хората. Да. Те се интересуват от тези неща. И знам, че българина дълбоко в себе си знае, че знае къде е истината, скрил я е. И когато трябва, тя ще се появи и ще му даде правия път. Да. Какво ще кажеш на българите сега в заключение на нашето предаване? Искам да им кажа, че ние нямаме право в никакъв случай да се предаваме, независимо времето какво е. И трябва да устоим на българските ценности, такива каквито са ни ги завещали нашите деди. Нямаме право, защото историята не започва от нас. А ние сме носители на първия народ, който създава всички останали народности и цялата култура в съвременната човешка цивилизация. Така че, българи, борете се. Няма добро време. Нито при Леонардо да Винчи било добро времето, нито когато Никола Тесла е живял, нито когато Христос е живял, нито при Левски. Едно и също е, времето е непрекъсната борба, както казва Лудвиг ван Бетховен, и ние трябва да се борим, да устоим на лукавия дявол, независимо какво ни предлага, и да се съсредоточим върху наистина едно българско обединение, а това обединение може да стане само върху нашите корени, когато осъзнаем, че ние сме един истински народ, който преди хилядолетия е наричан арии. Тези, за които всички се борят да бъдат, но само ние сме такива. Скъпи приятели, аз ви казах в началото, че ще бъде много интересен този разговор. Не знам дали открихме истината, защото нали, нашето предаване се казва в търсене на истината, но ние почти в нито едно предаване не можем да заключим, че сме доказали нещо, че то е истина и така нататък. Това, което правим, е да провокираме хората да мислят, да разсъждават, да се интересуват, да четат. А мисля, че днеска повече от всякога направихме една такава провокация.
Така че в заключение мога да кажа това, което днес го говорихме, търсете, проверявайте, четете и не чакайте отново следващата седмица, когато с Иван Тренев пак ще бъдем тук и ще продължим темата за непознатата история, ще наблегнем повече на българската. Довиждане и до нови срещи!